Привет на всички! Дойде време да направя второто вадене за тази година на мед. На мен ми се случва за първи път. Тази година е изключително силна тук в моя район. Много цъфтеж, много силни и здрави семейства. Акацията ми даде мед, което се случва на 3-4 години веднъж. Липата малко по-слабичко, но все пак ще вада за втори път. Предстои ми работа основно по 2 кошера. От единия, който ще ви покажа в последствие, преди 2 седмици му взех рамките, защото всичко беше пълно и запечатано. Сега ми остават още 2. Ще видя докъде са стигнали. Единия има някакъв проблем. Там не можа много сериозно така да напълни. Даде мед, но не толкова сериозно. Другия, който и него ще ви покажа, при него нещата са може би една идея по-добре. Предполагам, че около 30 на килограма мед, още 30-40 в най-добрия случай, се надявам да извада. Надявам се да напълна една бака с мед догоре, напълно достатъчно ми е. Ще ви обясня във видеото в процеса на работа защо сега го вада меда и какво следва след това. Аз съм Димо, каналът е Fish and Bee, канал за страстни риболовци и интуитивни пчелари. Останете сега с мен, ще ви покажа процеса накратко, после ще се включим и при центрофугата. Искам да ви покажа какво заварих вчера, като дойдох на пчелина. Ето ми е огромната липа. Вижте какъв огромен клон се е отчупил, дебел. Добре, че не е паднал върху кошерите. Духал е вятъра на тази посока и се счупил насам. Ако беше паднал върху кошерите, щеше да ги попилее. За късмет това не се случи. Страшна работа. Така буря е било. Не е истина. Започвам да работя сега с този кошер и с този. Ще отворя и този. На него сложих един празен магазин. Там има също един празен магазин. Тях направо ще ги махна. Започвам с работата по първия кошер. Качили са се горе са, в магазините са. Лошото е, че духа един доста неприятен вятър. Ето вижте по шалката. И е доста хладно между другото. Ще ги подпуша лекичко тук отдолу, да знаят, че пристигам и повече няма да подпушвам, защото има вероятност малко да променя аромата на меда. Това, което ползвам е пулверизатор с водичка. Сега ще ви покажа какво точно правя с него. Пръскам пчеличките отгоре, те се поуспокояват така и много бързо започвам да взимам, да вада рамките, да ги стръсквам, почиствам ги с четката и ги слагам в преносните съндъчета. Един абонат на канала ми беше писал, че сега много леко и тук ще подпуша, буквално две пушки, така и край. Един абонат на каналът ми беше писал, че трябва да показвам целият процес. Ще бъде интересно, но аз, колега, ако показвам целият процес, толкова ще стане дълго видеото, че просто няма никакъв смисъл. Това, което правя с този кошер, ще го направя абсолютно същото и с другия, така че не виждам смисъл от това. Така, тук във втория магазин има празни рамки, тях ще ги отделя. Не успя това семейство да ги понапълни, само в тази част има запечатани рамки, защото все пак това ми беше едно от най-слабите семейства в началото на пролета и все пак успя да се развие доста силно и да събере някакъв мед. Ето така лекичко напръскам отгоре да са спокойни и продължавам. Както ви казах, горния магазин тук е почти празен. Вижте колко интересна рамка, как са е градили. Много странно. Така, продължавам работата. Изглежда добре. Погледнах на кошера зад мен прелката и видях, че влизат пчелички с прашец, което е много добра новина. Това означава, че все още има прашец в природата, което е добре. Значи и пилото върви. Така, ето тук вече започват рамчици, които са... Има по-малко мед в тях и то доста добре изглежда. Ето я.
Тази си я прибирам, не е изцяло запечатана, но толкова дълго време седат тези рамки в кошера, имаш и жеги, със сигурност меда е с подходящата влажност. Така че без никакви скруполи ги взимам тези рамки и ще си ги изцентрофугирам. Тук рамките започват да стават все по-добре. Този кошер, като гледам, направо си се е справил чудесно. Освен тия 4-5 рамки, които махнах, той си е събрал, я погледнете. Това ми беше най-слабото семейство. Гледайте какви рамки. Страхотно. Очаквам да се ядосат. Естествено, взимам им храната. Но няма начин. Пак ще ги понапръскам лекичко. Така. Сега, защо вада точно сега меда? В момента е, мисля, че е 22, не съм много сигурен. 22 или 23 юли. При мен пашата започва да приключва по това време на годината и то тази година даже приключва чак сега, защото, както ви казах, много добра година. Силна, с дъждове, с нектароотделяне, много силен цъфтеж на растенията, не само на липата и на акацията, но и на полските растения, билките и всичко останало. И пчеличките доста добре се справиха. И в комбинацията с това, че ги развих много добре семействата, станаха силни и не допуснах да роят, освен онова, което започна да рои, но после се върна, имам видео, може да гледате в канала, какво се случи точно с този кошер. Всички други ги удържах и станаха доста силни и съм изключително доволен. Така, първото магазинче е готово. Сега започвам с втория. Сигурно са го заклеили страшно. Искам да ви покажа как лесно ги отлепвам. Ето вижте какво правя. Слагам рамковдигач ето тук. Натискам и той се отлепва. Много лесен начин. Единственият минус, че ако е много заклеен, тези ламаринките леко се огъват, но те по никакъв начин не ми пречат. Така махаме този магазин и следващия. Семейството като цяло, тук има доста пчели в този магазин, но не са и толкова много. При това семейство интересното е, че западната страна на магазините, която е тази, не са носили мед. Ето, абсолютно празна рамка, като и в горния магазин. Не знам на какво се дължи това, но по принцип от пролета още самото семейство се беше разположило в източната част на кошера. Така че, може би това е причината. Но ето от тук вече започват рамките с запечатан мед. Ето. Страхотни. Ето я рамчица. Слънце рамка. Ще си имам доста работа днеска. Нямам помощници. Работя сам. И ще видя малко зорно. Това е при пчеларите. Пчеларите сме така. Яка гърбия. За този прекрасен медец се счупваме от работа. Ето още една хубава рамчица. От другата страна е пак така. Много ми харесва това семейство. Толкова трудно тръгна пролета, но лека по лека засилва го с рамки, с пило от другите семейства. То всъщност ми помогна изключително много да разтоварвам силните семейства и до някъде това допринесе до това да не изпадат и другите семейства в роево състояние. Освобождавах място на време и хем семейството се засили, хем другите силните се разтовариха и се получи супер. Свалям сега
едното преносно съндъче, защото е пълно вече с пит и смет, и взимам следващото и продължавам с работата. Охо, тежи тук! Използвам ето тези съндъчета. Между другото, от тази година съм ги взел. Изключително удобни са. Единствено не мога да си обясня защо са ги направили за 8 рамки, а не за 10. Може би има някаква причина. Аз не знам каква е тя. На мен лично щеше да ми е по-удобно, ако са за 10 рамки, защото моите кошери са си 10 рамкови дадани. Така, леле. Тук всичко е пълно. Страхотно. В това семейство има мешан акациев, липов, билков мед. Гледайте каква прекрасна рамка, погледнете. Бягай, пчелички. Прекрасна. Потрудили са се много добре пчеличките. Така, вадя меда сега и август. Не само заради това, че пашата приключва и искам това, което сега остава от природата се събере, да си го събират те вече за запаси за зимата. Ами и защото идва най-важното време, което въобще не трябва да се пренебрегва, а именно началото на август започвам третирането срещу акар. От пролета не са третирани. Най-вероятно акара се е увеличил доста и е задължително това нещо да се прави. Задължително, защото иначе можем да си увредим жестоко семействата. Така че още другата седмица, сега като върна сега тези магазини, след като ги центрофугирам, ще ги оставя цялата седмица, те ще ги почистят, ще ги оправят. Махам ги другата седмица и започвам да правя серия от третиране с оксалова киселина с сублиматора. Ще направя 3-4 третирания, ще ги оставя и после октомври-ноември ще направя още едно. Когато пилото вече намалее или почти го няма, ще направя още едно. Ако няма пило на семействата, които нямат вече никакво пило, ще направя едно третиране. На тези, които имат, ще направя няколко третирания. И така. Това е планът. Ще ги следя за хранителните запаси. Ако някой от семействата видя, че нямат достатъчно мед за зимата, ще ги подхранвам с сиропче инвертирано, или ако по-рано започне подхранване, може и да е нормално сиропче и така. Това е планът. Това е правилният подход. Така. Страхотни рамки. Пълни, прекрасни рамки. Ето е и последната. Семейството е много силно. Сега като махна магазина и Хана Емановата решетка, ще ви го покажа. Така добре се разви. Няма да му правя преглед сега долу в плодника да видя какво се случва, защото много ще ги разбутам. Това ще го правя другата седмица. Така, тук заради Хана Емановата решетка по-трудно ще стане отлепването на магазина. Ще опитам все пак по начина, по който ви показах. Обаче... успях. Готово. Айде, пчелички. Сега ще ги поизбутам с щетката и махам магазина. Ето така. Като махна решетката, тези магазинчета ще ги върна обратно на кошера, за да може да не ги разнасям нагоре-надолу. Ето е решетката. Не е необходима вече. Опа! Готово.
Ето го семейството. Погледнете какво мощно семейство. Супер! Ето пчеличка с прашец виждам тук. И тук носят прашец. Значи с пилото всичко е наред. Връщам магазините отгоре, затварям го и продължавам с следващия кошер. Тук вече спокойно мога да подпушвам, да се приберат. Вече го няма меда, който ще взема аз. Нека пчеличките се приберат. Ядосаха се. Пушалката ги ядоса повече. Изключително много. Добре, единия магазин. Втория магазин. Таванчето. Не се притеснявам, че ще остане толкова празно пространство. Въпреки че е хладно, семейството е силно. И аз много бързо ще им върна рамките за почистване. Така че този обем ще бъде пак изпълнен. Спирам сега видеото. Абсолютно същото ще направя и с другите семейства. Така че няма какво да го удължавам излишно. После ще ви се включа директно от вътре от къщата, където ще започна да разпечатвам и да центрофугирам това злато. Така, приятели, преполових центрофугирането. Остават ми още ето тези 3 преносни съндъчета. Действам здраво. Поуморих се, честно казано, защото всичко върша сам. Но сега ще ви покажа. Пуснал съм си на компютъра едно риболовно видео. Този канал е добър, между другото. Nomad Kayak Fishing се казва за един новозеландец. Кърти ги. Сега ще ви покажа как процедирам. С вилицата разпечатвам. Ето ги разпечатките. После ги прибирам в бурканчето. Сипвам малко мед. Запечатвам. Това ми е най-любимото, а жена ми убива за това нещо. Не дава да продума на някой да дам буркан с такова нещо. Никакъв шанс. Сега ще ви покажа и тук какво се случва. Хоп. Ето го медеца. Тръгва, тече, гъст, прекрасен. Усеща се лекия вкус на липата. Не е 100% чиста, разбира се. Има и деталина в нея, но се усеща липата. Преди да почна да пълна тази бака, напълних до половината ето тази. Ето я, виждате се докъде е пълна. Нарочно разделих така нещата, защото тази бака е от пити и центрофугирах питите, които не бяха на 100% запечатани, а някъде на около 40-50%. Видя ми се леко не съвсем дозрял меда. Една идея е по-рядък, затова тази бака сега ще отдела, ще я взема с мен в София, ще й сложа отгоре един тензух, ще махна капака, ще сложа тензуха и ще остава на терасата ми, където става 38 градуса жега, да поседи така една седмица, излишната влага от меда да се изпари и вече да си стане точно както трябва. А този, който в момента се отсежда тук от центрофугата, той е 100% запечатан, перфектен е, много е вкусен. Продължавам и накрая ще ви покажа резултатите. Приятели, приключих най-накрая с центрофугирането на меда, върнах магазините на семействата и искам да ви кажа, че направо съм учуден колко мед извадих. Извадих около 55 кг, точно ще ви кажа, когато го разхвърлям вече по бурканите. Толкова съм впечатлен, аз очаквах около една бака да напълна, то се оказа, че напълних догоре 2 баки и направо не можах да повярвам какво се е случило. И да ви кажа, че това количество, което за целия сезон извадих от 3 кошера, като единия ми е рекордьор. От единия него съм извадил тази година някъде около 50 кг за 2 вадения. Това си е за моя район, където няма никакви масиви с селскостопански такива насъждения, слънчоглед, рапица, такива около мен, такива неща няма. Има само акация, липа, глок, леска, такива дървесни видове, които си растат наоколо. И ето какво е другото, ливади. Това са ливади, пълно е с билки, жълт кантарион, риган, всякакви такива неща има много тук. Но от предходните години
този сезон ми е някакъв страшно много. До сега толкова много мед не съм вадил и то само от 3 кошера. Страшно съм доволен. Страшно съм доволен. И това семейство, пак ви казвам, е рояк. С роева майка на 2-3 години семейството вече е при мен и виждате как един рояк прави чудеса. Много съм щастлив. Другия път ги отварям, махам почистените магазини, прибирам ги в склада за зазимяване вече, за съхранение и започвам с поетапно прегледите на семействата, за хранителни запаси, за пило и започвам третирането също акара. Пожелавам ви на всички вас да имате такъв успех, че и по-голям и семействата ви да са толкова силни, както са моите. И 7-те ми кошера в момента са топ. Много съм доволен. Айде, чао от мен!